Действително в съвременния свят дигиталните умения, познания са не само обща култура, но и богатство. Защото всеки от нас вече чукни в Google и това е може би най-често срещаната реплика, ако има някаква социология по темата. Всичко. Google знае всичко. Спориме ли за нещо, чукни в Google и го провери. Извън това обаче, света върви в тази посока и то с толкова ускорени темпове, че ние дори не можем да ги асимилираме. Защото ако се върнем 20-30 години назад, обикновено на 10 години се случваше нещо, нали, което да от черно-бял да стане цветен телевизор, от кинескоп да стане плазма. Докато сега на всеки месец нови и нови приложения и то вече не можем да си го представим света без това нещо. Виждате, особено младите хора, те не гледат и телевизия. Всичко е на телефона, там излизат сайта, излизат новини, могат всичко да видят. И така работят. Много държави вече се говори за градски транспорт, за самолети, за без участие на хора. И в същото време, ние като преди една година седнахме да си говорим за програма и това е нещо, с което се гордееме, установихме, но в последствие успяхме да вкараме в класните стаи 20, над 22 000 деца, които изобщо не ходиха на училище. Сега от Анета чух, че 15 000 тази година ще ги обучава. А в България 22 000 деца нямаше да влезат в класните стаи. Сиреч, нямаше изобщо да могат да четат, да пишат нищо. Камо ли за дигитално? Дигитални познания и култура. Така че това е нещо много добро. Затова решихме да увеличиме двойно учителските заплати. Над 700 милиона в образователна инфраструктура. Вчера се виждах с кметицата на Казанлък, 10 училища и 6 детски градини за първи път основно се реконструират в Казанлък, понеже казахте за розите. Това са... дори ние не можем да смогнем да подготвиме така, вече виждате и учебниците на децата са на електронен носител, а в следващите месеци и години просто коренно трябва да се инвестира и да го променим. За да могат, както президента Макрон каза, да се движим всички с една скорост. В противен случай ние не можем да се сърдим на тези, които искат да върват напред, а ние казваме, не, ние си пишеме на хартия, си пращаме писма, когато за секунди това става. Така че всички ние трябва да се променяме и най-вече, ако искаме да сме конкурентни, способни на пазара. И аз не говоря изобщо на пазара на Европа, защото Европа е доста изостанала в това отношение. Това, което в Щатите, в Япония, в Китай се прави в момента. Милиарди се влагат в тези програми, защото това е бъдещето. И ние трябва да отговорим на тези предизвикателства със сигурност. България има традиции в това отношение, българите имаме такова усещане, така че работят и не случайно в много сфери, пък и от Джон Атанасов като почне. Съм убеден, че ще сме и водещи в нашия регион, пък и не само. Що се касае до дигиталната инфраструктура, знаете, че и сега като основна тема и на съвета, сряда и четвъртък, това е дигиталната инфраструктура, плюс магистрали и ЖП линии, това че го знаете, но паралелно с това е дигиталната инфраструктура на Западните Балкани. Защото целият наш регион трябва да успее да задържи младите хора, заплатите в тези сектори са много по-високи, начинът на реализация е много по-модерен и с авторитет и тук много трябва да внимаваме Google да ни открадне кадрите, защото много често така се случва. Всичко най-талантливо, което си харесат, не говоря само за Google, но за големите западни компании, след това си ги прибират при тях. Така че ние трябва да направим такива условията в България и заплащанията и доходите, че те да си останат тук. Пожелавам ви успех
ще ви насърчаваме. Много е добро това, което правите. Много е добро за малки и средния бизнес. Ние искаме максимално добре да ограмотяваме българите, а пък вие вече да развиете и да помагате в това отношение за тяхната квалификация в тази сфера. Ще ме извините, пожелавам ви успех, че чакаме еврокомисарката по транспорт, защото трябва да решаваме подобен въпрос с нашите транспортни работници. Защото нашите шофьори са добри, които работят в Европа, и много компании биха искали да ги имат западни в техните фирми. А след това да си говорим за конкурентна способност и да вървим на една скорост, така че ще имат доста тежък разговор с мен в тази посока.